приятели, днес ще правим анбоксинг на Samsung A05S. Започваме. Така, и сега какво имаме тук, приятели? Тук няма нищо. Видим тук какво имаме. Тук е един USB кабел. Така, какво имаме? Ето го новия телефон, приятели. Samsung, как беше? Samsung A05S. Отварям Samsung A05S за първи път. То се пълзва. Ето го, приятели. Новият Samsung A05S. Вау! Супер! Вижте какво става тук, приятели. Чисто нов. Така, сега да го сложа SIM карта и SD карта. Нека да го включим да видим. Така, ето го, приятели, започва. Включва се Samsung A05S. Специално за вас. С 3 камери. Разглежда. Така, им сега характеристиките какви са. Тук не пише характеристики. Пише 4 гигабайта SM 4 гигабайта, 64 гигабайта черен, произведен в Китай. Така започва менюто, приятели. Гледайте какво става. Чао за сега. Чакайте нови клипове.